И здравейте отново, приятели! Днес ще ви покажа това легендарно BMW M3, което се намира в Испания. Сега, искам да ви дам малко повече предистория, преди да почна с сухите данни и снимки. BMW M3 E30 всъщност е първото M3, което се заражда с участието на BMW в туристическия шампионат от група А, като BMW бива задължено да направи 5000 бройки хомологационни на състезателния си автомобил, за да може да участва. И така всъщност се заражда M3 E30. А това, което виждате, е последната версия на E30, именно Sport Evolution, от който са произведени само 600 бройки. Автомобилът е 1200 кг с задно предаване. Имаме мултилинк окачване, ръчна скоростна кутия. 4-цилиндровия мотор е 2,5 литров, 238 коня S14, което идва от Motorsport дивизията. Сега, нека да ви покажа малко повече снимки, да видите за какво става на въпрос, какъв невероятен агресивен дизайн има този автомобил. Просто може да си представите какво е било да го карате преди близо 40 години. Ето сега. Така, автомобилът е, бих казал, на доста добра цена, тъй като наскоро се продаде такова, само че разбира се на 4000 км за близо половин милион евро. Може да проверите в интернет. И сега искам да ми кажете, вие бихте ли си взели такъв автомобил и ако не, какъв друг бихте предпочели на негово място. Това е всичко. Хубаво пожелавам, приятен уикенд. Чао!